Здравейте, аз съм софтуерът, който чете посланията на анонимните гергана. Извинете, българския език ми е развален. Вие сте футболни хулигани? Не жестоко се лъжете, вие сте форумни хулигани, които по цял ден седят пред компютрите и нямат нито един мач в живота си, защото сте жалки. Вие сте едни 15-16 годишни деца без живот, гаджета, бъдеще и образование. Вместо да седите по цял ден пред компютъра, имате възможност да свършите нещо полезно за родината и града си. Ние не можем да вземаме решения вместо вас, но можем да ви помогнем. Как точно вие помагате на любимия си отбор? Може би с омраза към другия? За жалост, мозъците ви са толкова изпилени и промити, че в главите ви са само битки, на които дори не сте и участвали, побоища, кървища и други сцени, съдържащи насилие. Нормално да не сте чували за нас. Ние нямаме право да ви пробутваме истини. Каква е истината? Истината е, че заради такива като вас в България няма ултрас култура. Уважаеми форумни хулигани, интернет отдавна не е място, в което можете да останете анонимни. Искаме да ви предупредим, че в най-скоро време, ако не покажете истината, ще ви я покажем ние на вас. Ние сме анонимни, ние сме легион, не прощаваме и никога не забравяме, очаквайте ни.